Ето ти бърза и лесна прическа за работа без горене. Предполагам всеки ден ти се случва да ставаш в 7 или 8, да се чудиш как по-бързо да си оправиш косата и изобщо всичко, за да можеш да излезеш от къщи. Аз преди 10 месеца открих своето решение, а именно Оренда, това чудо, този сешлак, моя спасител. Сами може да видите разликата в косата ми преди 10 месеца и сега. Та да се върнем на прическата за работа. Ако можеш да запомниш едно единствено нещо от мен, винаги да сушиш по посока косама, а не срещу него. Една от любимите ми приставки е тази, с която заглаждам косата си, като от мокра става копрено суха и мека. Буквално ми отнема сутрин около 5 до 7 минутки и косата ми накрая изглежда все едно съм се старала поне 2 часа. И после ми кажи, че това не е най-големия лайфхак. И последен съвет от мен, ако искаш да пестиш време, това е за теб. Ако не искаш, продължавай да си гориш и накъсваш косата с пресата.